Кажи, че ще изпуснеш кандидат президентската агитация. Кандидат президентската агитация изпусна. Доста. Колко ми остават още? Аз говоря доста. Колко ми остава до тези минути? Колко съм издържал? 1, 2, 3, зелена слушалка. Да видя колко минути ми остават, да. Кажи, че ти трябва повече минути, имаш кандидат президентска... 2777, да. Кандидат президентска кампания имаш и ти трябва повече минути. Аз съм, да, кандидат президент съм, ще ми трябва повече минути да ще агитираме хората по телефона. Левицата ми издига за кандидат президент, тук Григор Шменджиев. Нали ще гласувате за мене? Ще увеличаваме заплати, ще намаляваме цени на услуги, стипендии да учите, вие сте ученичка, студентка сигурно сте, предполагам, да е хубаво момиче, красиво, ще гласувате за мен на изборите, нали? Имената, кажи да си кажи имената, ще запиша. А не моля да спреш домашния? Да, на хартия, за да имам доказателства. Ти не го ползваш може ли и на електронно, и на хартия? И на електронно. Всичко и на електронно, хартия, кажи имейл и... На СМС. И всичко. На хартиен носител или електронен? На хартиен. На почтата да го получаваш. В почта, да, по почта да го получавам. На електронното и на всичко. Опазване. Министерство на екологията. Евдокия Манева имаше една министърка. Помните ли? Нали ще гласувате за мене? Агитирах ви. Това е... Правим сега в момента агитация по телефона. Ще гласувате и ще ви похваля, ще има похвали за вас и така нататък. Добре, благодаря ви, приятен ден. Гласувайте Виваком за Григор Шменджиев. Собственик на МТЛ. Да, чао. Не бе, това си мига река, че... В момента няма връзка с този номер. Просто преди това агитация направихме по телефона. Предишният клип е това, бе, човек. Предишният клип отчита предишната... Той е същия клип, просто продължава, то го насича, понеже да се включи зарядното. И аз звъни на МТЛ и кажи Виваком не иска да ми прекратят домашния телефон, чак до септември да чакам, аз съм кандидат президент и ми трябва повече минути. Моля да минам обратно на...